Ти благодаря, чакай да цяло на ръка на легендата! Легендата! Как съм агриминар или като Тончето Плъкчев, мен? Нали? Аз също съм Камен Воденичар! Той също се Камен Воденичар, аз съм Тончето Плъкчев. Аз съм Мартина Вачкова, да ви призная. Така че, моля ви се. Еми, много добре се задухарам. Да? Момчета, здравейте! Много ни е приятно, че ви виждаме тук зад кулисите на като две капки вода. И не може да си познаем направо Наско. На мен ми е още по-приятно, че те са тук на помощ. Голяма помощ, заедно с Момчил. Ние, нали, сме дует в крайна сметка. Да. Да. Така, че нещата. Повече от дует. Повече от дует. Насе, лесно ли ти беше да влезеш в образ? Не, не е лесно. Обаче, отново, за пореден път, гримьорите са свършили чудеса, така че силни поздравления за тях. Така че се надявам това да ми помогне още по-добре да представя. Да. Само искам да ти кажа, изобщо не се шегувам до момента, в който ти заговори, чак тогава разбрах, че си ти. Мога да говори и по друг начин. Камен Тончо, помогнахте ли му с някой друг съвет? Аз искам да издам една тайна. Аз съм Камен Воденичаров, гримиран, а това е Тончо Кмакчиев. Да. И изобщо да, изобщо не. Да. Чакай сега да ви погледа малко. Тончо, благодаря на гримьорите. Да. Тончо много помогна, защото така с детайли показа някои от характерните движения на донката, но Наско има стабилна подготовка, така че аз не се притеснявам. Тончо, така като сега сте тук, като виждате Наско и в този образ, това ви връща със сигурност в годините назад. Кой е така спомена, който пръв изплува? Имате ли някоя забави? Сигурно си имате много такива забави. Много забави, имаме много неща, сме преживяли заедно. Много пътувания. Много пътувания. Да. Само да ви кажа, когато бях на репетиция, си спомнихме с Дони как написахме 11 парчета. Такъв, щяхме да правим чал гълбум от Правец до Русе. Обаче тези 11 парчета, тези написахме страхотни текстове, ги загубихме, така, как да ви кажа. Да. Няма шанс да се намерят. Ами, Жоро, но има шанс да се сътворят наново. Да. Може би и по-добри. Да. Забравянето на кой в коя стая е във всеки следващ хотел е най-ключовия момент в турнетата. Да, и било ви много. Часа прибирах се турне с около ключове за няколко хотела. Всичките ключови бяха в мене. Са те мразили. Интересно, за няколко хотела не събрал си. По няколко. Аз на тебе с БТР, случва ли ви се така объркани ключове, взел си на си? Естествено, после връщаш по куриер и то е много неприятно. Да, въобще е. Да. Няма начин, но или влизаш на колегата в стаята, или влизаш някакъв непознат в стаята, нали, на друг етаж си. Въобще всичко се... Така хубаво сте си паснали, дали пък да не се замислите за да направите едно турне? Може да. Аз съм готов. Стига Дони да каже, че е съгласен. Той Дони може да иска, той да си дойде, тогава какво прави? Ние обаче ние ще се менкаме, защото той също е заед, сега ще ходи до Штатите първо, па после до Европа, така че аз през това време мога да съм тук и да го заместя. До някъде. Той е дишкан до Штатите, спокойно. До Штатите, я разкажи малко за нашите зрители. Турне ли ще има? Ами да, с Камен и с Георги Мамалев имаме едно турне. Имаме едно наше представление, казва се Майстори на комедията. И ноември месец сме в Зъд океана, да, отново. Подготвяме се, ще видим. Ами трябва, най-големия кеф е да се срещнем с нашите сънародници, които живеят навсякъде по света. Това и Наско може да го потвърди. Особено, когато е зад океана, наистина един, е много вълнуващ момент. Сигурно се така, само да кажем, може да го гледаме тук в България, нали това представление? Точно така, да. Да. Майсторите на комедията, да. Комедията. Имаме представление, бяхме в... Наско, гледал ли си? Аз не участвам, но скоро време е да очаквам. Ще го изтеглим. Аз ви обещавам, че следващото представление, което имате в София, събирам всички тук зад кулисти, идваме да ви гледам. Добре, благодаря. Успех! Нас и на тебе успех. Притесняват се. Да. Какво? Притесняват се. Аз си лична треска. Бърче, такова нещо направо не съм виждал. Това е много тодони, бърче. Много тодони. Да. Малко по-низко. Да. Ей, айди сега, бърче. Значи това е по-доброто тодони.